Днес музикантите от симфоничния оркестър активно репетираха за предстоящия концерт утре, последният. Дали последен или пръв, или някой от всички, настроението в оркестъра си е оптимално. Изолираме факта дали е последен концерт. Ние работиме с пълна сила. Надявам се, че няма да бъде последен. Надявам се хората да ни оценят, общината също, и да продължаваме напред с концерти, които ще радват публиката. Губи ли нещо Хасково с това, че се закрива този оркестър и ще пострада ли културата? Разбира се, че губи. Този оркестър е създаден през 1950 година с традиции, изнасяха концерти най-редовно и сега изведнъж, ако закрият, публиката ще изгуби много от културния живот в града. Хасково е музикален град все пак. Недялка Симеонова е... Всички знаят кой е Недялка Симеонова. Ако закрият оркестъра, значи това в последствие ще доведе и до закриването на международния цигулков конкурс. Всички се надяват, че това няма да е последният им концерт. Бих казал, че той няма да се закрие. Надявам се да не се закрие. Работим по въпроса и просто очакваме разбиране. Какъв смисъл работите по въпроса? Ще правим концерт. Ще предлагаме нашата продукция и мисля, че няма да спре да функционира, защото това е оркестър с големи традиции. С големи традиции, който просто не бива да изчезва. Хасковският симфоничен оркестър съществува от 63 години. Музикантите се надяват, че макар и късно разумът ще надделее. Това е най-лесно да съкратиш един оркестър, защото трудно пък се създава след това. Съкращението е най-лесно. Какво има да гласуваме? 25 човека или 30 събрали, дайте да гласуваме оркестъра да бъде сега. Готово. Съкратим. За 3 минути ли мина оркестъра и готово. Съкратим. А да го създадем как ще стане. Приятни коледни празници и щастлива нова година. Дано новата година бъде действително щастлива за оркестрантите. Коледният концерт на симфоничния оркестър ще се проведе на 21 декември от 19 часа в Драматичния театър Иван Димов.